Имало едно време в един свят, пълен с приказки, един пътник тръгнал на път. Но за зла участ го нападнали разбойници, прибили го, ограбили го и го оставили полумъртъв на пътя. Един след друг минаваха хора, които трябваше да помогнат, тъй като бяха уважавани, религиозни и важни. Минава важен свещеник, облечен в хубави дрехи. Той поглежда към ранения, заобикаля го и продължава по пътя си. Минава левит, също религиозен служител, той също го поглежда, обръща глава и подминава. Минава трети човек, самарянин. По онова време самаряните бяха презирани от юдеите. Юдеите не искаха дори да говорят с тях. Въпреки това, той спря, видя пребития юдеин, сърцето му се изпълни с милост и съжаление, коленичил до него, превърза раните му, качил го на магарито си и го закарал в страноприемница да го лекуват. Нахранил го, напоил го и платил за цялото му лечение със свои пари. Той не пожали нито време, нито сили, нито средства, за да помогне на човек изпаднал в нужда, въпреки че той и целият му род са презряни от страдащия. Той видя ближен там, където други ще видят враг. Истинската любов не гледа кой си, тя действа, когато другите подминават. Бъди като самарянина, иди и помагай на хората в нужда, независимо кои са те. Въпросът не е кой е твой ближен. Въпросът е на кого ти ще станеш ближен. Имало едно време, има го и днес.